първо да приемем нещата така по-трезво. Всички хора, които обичат отбора, да го подпомагат в не така толкова емоционално, само отделни моменти, а истински да го обичат, истински да го подкрепят. В някои моменти определено той има нужда от такава подкрепа. Да пожелая на отбора и на ръководството така да продължава в този дух, защото те работят сериозно. Работят сериозно и така смятам, че успехи ще бъдат. Когато има частичен или малък неуспех или пълен неуспех, ние да не сме от другата страна и да застанем веднага на ръка и да почнем с неща, които не са в полза на отбора. Да го обвиняваме, да почнем да търсим някакви причини и така нататък. Да, не можем да си кажем нещата, както ги виждаме, но трезво, ясно, а не да условим само така, защото трябва да кажем нещо. Аз се надявам, че отбора на Белоя и смятам, и съм убеден, че въпреки тези неудачи, не може да се каже неудачи, това в футбола винаги може да се случи. Това е разно, обаче това са съвсем нормални неща. Трябва да ги приемем съвсем така. Важното, че се вижда, че отбора има потенциал и този потенциал няма начин рано или късно, или след време, или не се знае нали, кога. Ето, и да се представим достойно в това правителство. Ясно е, че ще го направим.